Виж какво, Николай, вчера той дойде, то стана един гаф. Аз помислих, че съм спрял лайфа, а Ташков дойде и аз викам, господа, спрях го, защото се навърши 1 час, а бутона тук, където съм натиснал, той не изпълнил командата му, аз може би слабо съм го натиснал, и записа продължава и ние почнахме да говорим с Тасков какви ли не неща, между другото и клюкарски някои работи говорихме, няма да казвам за кой. Винаги. Господин Гранчаров, иска да питам за този Калоян от Америка. Да. От Русе ли? Откъде от Америка? От Русе, аз съм ходил в Русе. Че, нали, действително аз разбрах, че той в детството си бил плюван. Така и аз съм бил като в детството, аз за това и разбирам. Също имаше и правилни мисления, такова, нали, смисъл, искаше, търсиш по някакъв начин истината, това. Да. Но при него, при Калояне, как да кажа сега, Калоян е добро момче, обаче е нещастно момче. Така. Да, има, виж сега, това детското в него си пролича някакси. Една жена го е тормозила и го ограбила, смукала е години наред пари. Това го казвам, нали, да си остане между нас. Той ми се е оплаквал и не само на мен се е оплаквал, и на други, че една жена от Бургас го карала, нали, да й купува това. Да, сетих се, извинявайте, господин Гранчаров. При него има детска наивност. Наивност, да. Има една детска наивност. И той се е усетил най-накрая, след като му го е усмукала хубаво парите. Ама той му е част от, което трябва да разкара от себе си. Тая дума ми идва само. Да разкара тая наивност, защото той е част от характера му. Той има една наивност и от тя поражда друго качество. Той още не е пораснал, Калоян. Трябва да порасне, ама вече е на възраст. Той порасне. Няма значение, той пак може да порасне, защото като си малък, може да порасне, като малък растеш на физика. Виж сега, той отиде в Америка, там работи горе-долу, мисля, хубава работа, нали, нещо, там в някаква фирма, предполагам пече. Той е програмист. Нека да си човека. Обаче трябва да има в поведението си такива неща, че не може. Вижте сега, само да ви кажа един случай. Той ми каза, вика, запознах се с едно семейство. Били религиозни, много добри хора и имат дъщеря. И сега те решили, не знам дали са българи, американци или са, това не запомних. Обаче той ми разказва, вика, станаха много любезни към мен, откак разбраха, че работя с компютри и така нататък. Тоест има добри доходи. И сега той ми вика, ти как мислиш, дали искат заради мене като личност или заради парите ми? Искат да се ожени, да се сближи с дъщеря им. Абе викам, Калояне, това е толкова естествено нещо. Не за парите. Те имат дъщеря, която може би по някакви причини трудно може да си намери партньор. Сега, запознай се, ако момичето ти хареса, това е един шанс за теб, ако се сближите. Пък какво пречи? А той има мисълта, че те искат да го използват за парите и по този начин не може с нея да има нормални човешки отношения. Разбирате ли? Това, защото той се е опарил, може би няколко пъти с жени, които са го използвали, го мислят за наивник, той сега вече се страхува да не му се случи още веднъж това. Разбирате ли? Това е психология. И сега аз това ви го казвам само на вас, моля, нали, да не го да не има, само да ви кажа, има една жена, която също познавам, тя от Шумен, работи в Германия, нали, тя знае добре немски, завършва германистика в Шуменския, обаче гледа възрастни хора в Германия. Сега изкарва добри пари. Обаче тя даже, сега тук не се излъчва, мога да го кажа, тя даже и секс не прави. Защото е страх, че ако почне да прави секс, ще се влюби в човека и ще изяви парите. Виждаш ли. Пък Калоян, ако си има един добър човек до себе си, една жена, да си има и дете, нали, той ще си се нормализира постепенно, защото тия неща, семейството е много сериозно нещо, изпитание. И човек може да се закали в него. Ето аз по себе си съм. Аз също съм бил развей прах на времето, нали? Обаче имаш задължение много и господа за мен